Здравейте, хора, и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Предният епизод ви питах много неща, консултирах се и с други хора и главно забелязах, че много хора казват, че трябва да имаме двата гаджета и този супер Mushroom Kingdom. Този е главният супер, който се играе. Ще купя и двата гаджета. Така че си ги имаме двата, като когато играя срещу бролери, които хвърлят някакви неща или има много стени, играя с този, а когато играя срещу много танкове, играя с този. Също така за Гери ми казаха задължително шилда и другия добър е демиджа или гаджет чарджа, аз ще взема демиджа. Damage is always better. Готови сме с този герой, напълно апгрейднат от край до край. Следващия герой, който ще апгрейдам, е другия ми любим герой. Това е Джеси, за тези, които не знаят. И ще имам три мейна. Джеси, Едгар и Корделиас. За Джеси ми трябват лилави, за да апгрейдна, така че скоро няма да мога. Което е тъжно. Трябват ми много, много лилави кристали. Но пуснах се един ранкт да пробвам, приятели. Един ранкт и вече на Diamond ранка е по друг начин. Така че сега ще го видите за какво представлява ранка и ако ми баннат Едгара, ще играя с Корделиас и обратното. Надявам се да не ми ги баннат и двата, така че ще е много, много тъжно. Сините почват, кой искам да банна? Искам да банна Крол. Аз ще банна Крол. Препик ще избера... Не, той го е баннал, Корделиус. Еми... Баннаха ми това. Добре, избирам Корделиус, Корделиас не е баннат. Окей. Как се избират стар пауъри и такива неща по време на игра? Ме интересува, защото виждате вече ранка е доста по-различен от нормалния. Но вие струшете лайк бутона, ако сте хайпнати. Ще продължавам да играя ранг, ще продължавам да дигам ранг. Да играя с герои, да има като цяло геймплей. Сега не мога ли да така те какво играят? Този кой е, бе? А не ги познавам геройчетата, той играе, сега не го знам, 8 бита го знам, той играе кой е сега, трябва да ги понауча, трябва сега да ги и да ги понауча. Видях, че Корделиус е S tier герой. Добре, сега. Аха, и откъм мога да избираме, ще избера скачащата. Скачащата ще избера, да пробвам. Е, някой дисконекна, стига е. Ще се пуснем пак. Този път мода е баунти. Ще искам да играя с Корделиус. И ще банем Крол. Добре, ти са баннали Едгар. Надявам се да не ми вземат Корделиуса. Той не е баннат. Дай ми да изберам герой. Джорел, аре избирай, бе! Аре! Корделия са така. Добре, той е 9 без никакви... Добре, как в Диамант влизат с такива хора, бе? Така, избери герой, който се апгрейднат. Играем с Тик. Що ми играем с Тик? Срещу Тик ще взема скачанката. Да мога да ходя близо до него бързо. Така. И Леон. Леон също е стир. Дават го даже най-силният герой в момента. Доколкото знам, гледах едно клипче от преди 2 седмици. Чакаме следващия баланс ченч. Но трите мейна, които съм избрал, Едгар, Джеси и Корделиас са доста добри. Или са A tier, или са S tier. Като цяло са готини. Добре. И той е, Трънчо също е много силен, аз го имам. Имаме хайпери, те нямат хайпери. Това ли означава, че не им светят отгоре нещата или просто не виждаме дали имат хайпер? Окей, баунти. Играем баунти. Пожелайте ми успех. Първият истински ранкт. Аз победих един път в леглото. С Корделиас още преди да му взема нещата, но не имам сега хубавите неща вече. Те я предполагам ще хвърлят много тролъбъл неща. Где бе? Ето как ми се пълни, той не видим там, трябва да го щупя това. О, не знаех как ме работи скока, вече знам как работи скока, добре. Вече знам как работи скока. Ще го използвам подобаващо. Ще го използвам подобаващо.
Вече имам ултимат, много ма бият, много съм слаб. Имам един ултимат, трябва да убия някакъв с ултимата. За малко щях да умра, няма проблеми. Важното е, че го убих тос. И тая синя звезда ни е много важна. Основно демидж прави. Ей, трън! Добре, убих го. 11, трябва да убия още някой. Ей, не успях си пусна ултимата, ще загубим. Не трябва да умираме повече. Не успях си пусна ултимата, не умира, не умира. Ей, не успях да го спася този ултимата, уча. Първата победа е взеха те. Трябва, нямаме право повече на загуби. Нямаме право на повече загуби. Тегаво се. Не съм играя с герой, с който не съм свикнал да съм толкова добър. Но ще задобрея, сигурно са. Може би тук ми трябваше слипа. Рейнджа му е малко късичък на героя, но... Може би това как стане, видиме човек. Супер досаден. Ей, щупиха ни нещо. Не! Живей! Живей, дедак, живей! Ари, Леонката много демидж прави, а тия двамата ме изпърдяха. Тегаво ще е с този ранг. Но ще дадем шок от себе си да... Ей, как се родих в този точно вътре! Как му върза? 9 на 13, имаме шанс е още. О, бавно ми събира хайпера, бе. Убий го! Не, бе! 12 на 18, нямаме право повече да умираме. А, много демидж прави, брат! Ами, първа загуба, добре. Може би трябва да играя малко извън ранката, за да задобре и тогава да се фокусирам в ранк, мисля. Я да поиграем малко с геройчето. Къде да го пробвам? Я на соло шоудаун. Трябва да свикнем. Тук ще е добре обаче да взема другия гаджет, може би дед ги преспивам. Трябваше да взема него, да. И ще направим можен ранк, като направя няколко игри. Той ми пуска сега слабац първо, ама... Корделиус не е много лесен. Просто не съм играл отдавна. Не съм играл много с него и го уча още. Учим го. Ари, бе, да бях взел този power up, ще да успея да го щупя това нещо. И сега играя с мъшрумите, добре. Точно с мъшрумите исках да играя, да мога да ги приспивам. Точно това исках. Ще тестваме. И като пусна ултимата... Така и не забелязах гъби къде има. Сега ще го видим. А, горе са гъбите. Човек, това с гъбите е доста тъпо, честно да се кажа. Видяхте ли ги къде се спавнаха от заре зад мене? Трето място е окей, но... Трябваше да се използваме гаджета. Но те гъби се спавнват на някакви много странни места. Трябва да разбера как работят точно. Е, този герой е доста силен. Ето как го преспах и го убих обаче. Добре, преспръването е доста яко, със сигурност харесваме. Това не сте го видяли? Не. Не видях, че нямам атаки. Окей, бавно му се презарежда. Е, замина ми това. Сега ще пробваме още един ранг с него. Ще се докажа, Учим го. Много як герой. Много як, само трябва да... Да не съм толкова аз слаб с него. Защото съм виждал хората какво правят. И това с преспиването е много яко, харесваме. Сигурно ще е много по-полезно на предния ранг, който играх. Ще видим. Но Джеси ще е следващата, която ще апгрейдна. Джеси. Първо, ако ми се падне ход мод. Аз ще взема всичките тези апгрейди, па те забавляват.
Давай, приятел. Това е демидж, аз съм със 7 апгрейда. Ето, не мога да ма стреля една секунда. Аз го убих. Гъбит. Не успях да го доубия това. Добре. Окей. Гъбите ми харесват повече, където ги приспивам от скока, но ще трябва да свикнем. Просто ще трябва да играем много с този грай. Дай пак един ранг да направим, че е фън. Всички банват Едгард в ранка обаче, не знам защо така. Толкова ли се страхуват от него? Оф, бау, бау. Добре, ще се играя с моя coin flip. Red team starts. Препик, да им покажа кой ще избирам. И ще бан на Едгар. Или Трънчо ще банна. Не, Леонката ще банна. Леонката баннах. Дайна Майк също банват. Добре, Корделиус не го банва никой, ето Едгар пак е баннат, човек. Едгар е винаги баннат. Ще играя с приспиванката. И с този си. Може би и трябва и другия да взема, защото да мога да ги джуркам. Всичко е спрямо героите. Да, ще го пикна този герой, но играем срещу... Олеле... Да, приспиването тук ще е полезно. Приспивам единия, влизам в ултимат с другия. Те са 3 девятки, тук трябва да е наша победата. И сме 3 единайски. От които аз и Алина имам и хайпари. Много интересно. Да видим този ранг как ще се развие. Както казах, за втори път играя с героя, уча го. Мисля, че ранг е перфектното място да го уча. Защото има високи стейкове и... А той е горе в ляло, какво означава? А не, той просто е от другия клана. Добре, тос може би ще вкара. Браво е! Браво е, Мортис! Харесва ми какво направи Мортисчето. То се припадна. Сега ще пробвам да пусна ултимат. Не, чакай да се събера за живот, че да пусна ултимат. Как е, брат? Е, така се прави. Вкарвам гадния герой в ултимата. Да ни пречи на нашите и нашите вкарват гол. Да, Корделиус е доста силен за Броубол. Аз още вчера, като онзи ден, като снимах епизод, усетих, че на Броубол можеш да правиш много лоши неща с него, ако твой отбор е адекватен. Някой точно като се роди, може да го вкараш в ултимата. Его не може да стреля. Ма и аз не мога да стрелям. Не е фатално толкова много. Дайте, момчета, дайте нагоре. Аз идвам. А в ултимата мога ли да се ползвам това нещо или трябва предварително да съм го пуснал? Той някакъв клоник ли пуска? Какво е това нещо е? Не ги знам някой нови герой, ей. Ей, той е герой Артем, дето играе с него, не го знам как се казва изобщо. Чай се вразва ултимата, стойте така се вразва ултимата. Дай. Не влязах в... Аре, ожило! И гъбите пак ги няма никакви. Добре, тук вкарахме гол, това най-важното. Най-важното, че Елина вкара гол тук. Гъбите, те гъби са много на шанс, бе. Дали малко повече денеж няма да е по-добре от те гъби, или просто не съм свикнал. Бай, разцепиха ма. Успокойте се. Вай, само да не вкарат гол. Мортис, раждам се. Раждам се, приятел. Аре, имам хайпър, имам всичко. Подай ме. Ай, какъв е той демидже? А, той направо ма смаза, бе. И защо преди да мога да отида с хайпъра и всичко и директно умрях? Какъв е той подявалите демидж? Гигантски. Ела, бе. Има някой в храста вляво.
Много демидж, много! Добре, добре, добре. Важното е, че ги дестръпвам супер много и те не могат да направят атака. И сега събрах пак за... Не, нямам ултимат. Вътре явно не ми се пълни ултимата. Имам приспиване, което може би ще използвам. Е, сега като ги избия. То не е приспиване, ами да не могат да атакуват. Давай! Спечелихме! Готино да направим така ранка с банвания, с работи. Пълни ми се и хайпер, когато съм в този кръг. Окей, 61 000 демидж съм направил, не е никак. Зле, 9 човека съм убил. Като цяло добре. Добре, ще направя още ранг. Яко е ранка. Яко е. Ако направиш една победа, може би ще стана Diamond 1. Ако продължавам цикъл така, сигурно си мисля, че мога да стана... Ууу, хайст. За хайст... Не дейте ми банвати, това искам да се пробвам да взема... Мой герой. Не ми банвайте тоя, аз ще банна... Ще банна Тик. Дано да не ми баннат Едгарда. Че искам да играя с него на хайст. Дай на майка е добър бан. Кой е баннат? Едгард ще си играе Корделиус. Не е баннат. Искам да го пикна, не пиквайте. Ще да як да мой да, като в лигата, да разменяме герои, когато един пикне единия, а другия да мой да го размени с него. Ари де. Ко чакам сега. Не ми вземай Кордели, не ми вземай... взеха ми Едгара. Вашата кожа. Дисконекна, добре. Следващия мап е нокаут. Там Кордели острада е много силен. Така че, препик. И... Бан. Корделия страда е много силен на... на следващия мод. Да се надяваме, че е така. Аз не трябва фактически да го банвам Едгард, защото не съм много сигурен дали е много добър срещу мен. Нокаут, добре. Добре. Трънчо, той ще взема този път да мога да ги приспевам тя, защото ако го спра да атакува, ще мога да го убия без проблем. Защото те са много силни демидж дилъри. Интересни, интересни са. Тримат са 11-ки. Тук ще е истинският дуел. Истинският дуел. Тоест му липсва един гаджет. Не ме такова. Как сега ще гир? Аре стига е! Колко пъти? Отново играем хайст. Отбелязвам, че искам да взема Едгард. Да видим дали ще успеем да почнем играта. Е, тоз ми пик на Едгарда. Тоз ми пик на Едгарда. Тогава ще взема Корделиус. Не знам дали на хайста е силен, но ще се пробваме. Ще се пробваме, ще се пробваме. Дано да почне играта. И гледам мапа, тук няма нужда от скачане, защото няма преграда преди сейфа точно. Така че ще си вземем приспиването. Бай, май ще почнем да играем, не мога да повярвам. Аре, дано. Дано, дано. 4, 3, 2, 1. Начало. Пожелайте ми успех. Ще мина отляво, защото по средата тези далекобойните маняци ще са доста проблемни. Оф, тос фърля бунки. Тук ще е тегъл, може би ми трябваше скока да прескачам отляво надясно. Гледам да направя колкото са мое по-бързо демидж, 7000. Опа, и как ще пропусна? Това беше най-тъпото пропускане ever. Но нашия Едгар смазва. Нашия Едгар смазва и ние смазваме, добре. Окей, най-тъпото пропускане, но работи, работи. Значи той герой не е лош за хайст. Прави доста демидж той. Правим доста демидж. От коя страна съм отляво пак? Тоест пак ли ще ми дойде отляво? Дед фърля бумеранга. Айде! Джесто. Ей, не успях да се пусна гаджета, бе, брат! Ако бях я оцелил, щях да убия.
Ела тука, бе. Лошо. Ми щупих малко, 80 на 80%. Сега ако убия Джеси с ултимата, чуко ще е наред. Нека да пробвам да я убия с ултимата. И да направя малко демидж тука. Бай, колко бързо ми се връща демиджа! Що толкова бързо ми се връща удара, бе? Това от гера ли е? Май от гера. Давай, давай, Едгар, ти си. Ако бях оцелил, щеш да е супер! 2% е ме тяхния, аре! Карам един в ултимата. И са наши. Махса. Браво, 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 браво. Окей. Не се представих прекрасно, но горе-долу се представих окей. О, колко квеста наведнъж минахме. Чай, час. Митик! Гаджет за лола. Добре, безплатен гаджет си, безплатен гаджет. Супер. Нека така се падат неща. И тук трябва кутийка да отворя. Две даже. Епик. Само от митик нагоре ли се падат гаджети и стар пауъри? Не знам. Окей. И какво е, какво ми се играе? Ай, още ранг последен. Още последен ранг. Hot Zone. Имам три героя, които бих искал да играя. Корделиас, Едгар и Джеси. Примерно, ще банна Дайнамайк. Да се надяваме, че нямаме баннат. Аз съм първи. Ще мога да си избера Едгарда. Което е чудесно. Банна ли съм Едгарда, тогава ще взема... Ще взема Корделиас. Може да му предложим да играе... Къде е Джеси? Джеси трябва да апгрейдна човек. Трябва да апгрейдна Джеси. Добре, бо може. Идеята ми е да ги тимаря с той игра, но малко е мек. Малко е мек. Йорпик, аз не съм си избрал героя още ли? Това ще видим какво ще стане. Така ден, че Джеси е избран. Оф, този дебеличкия също е проблемен. Тук ще е трудно. Тук ще е трудно. Вася е само 9 лева, ама тя имат 1-9 лева. Let's go! Ще давам всичко от себе си. Доста е бързо героичето. Ей! Карай, карай, взехме двама човека имаме в момента. Печелим проценти, това е най-важното. Амре! Лоша работа. Той герой не е за hot mod, Корделиас, мисля. Но може и да е. А, нали пуснах гаджет, бе? Кво стана, бе? Хем пуснах гаджет и пак. Добре, това беше добре. Изхъбих си гаджета за никой. Не знам дали не видяхте. Много лошо го изхъбих тук. Много лошо изхъбих гаджета. Но сега ще спусна ултимата. Ще убия тоя. Ще убия и тоя. О, добре, тук стана чудесно. Тук стана чудесно. Направя го да не мога стреля. Карам го тоя в ултимата ми. Да объркан! Прибивам другия! Ооо, тука го изиграх много добре! Тука и тримата ги натиграх! Аре, нашите още 12%! 7, 6... Браво бе, браво бе, браво бе! Много, тука си го изиграх като хората! Взех да му свиквам на героя! Аре, още една такава победа е да завършваме епизода подобаващо! С един про плей най-накрая! Про плей! Нуп плей! Исках да кажа. Дидако, но бако, може да ме пишете в коментарите.
А някой ден ще съм Дидако Добряко. Ама не знам кога. Искам Джесто да я развия. Нямам търпение следващия сезон да дойда, мога да я дигна и нея на 11-то. Абе, аз забравих, че тук ми се рефрешнаха нещата сега. Оф, много лошо начало този път. Този път не ми харесва какво направих. Ари бе! Ари, виж как е върза, бе, човек. Не мога да се бия тук. Трябва да се хилна първо. Трябва го да не мога да стреля една секунда. И вземи центъра, нищо много тук набиха този път. Плиз, дръжти центъра! Идвам! Идвам с хай пари! Идвам с всичко нужно! Ох, как ме удариха! Много неприятно. Много неприятно. Тази май втората ще е тяхна. А там отиват нещата. Е! Да, втората е тяхна. Лошо го отиграх аз. Първата играх добре, ама втората... Просто... Може пък и да ги обърнем, но не, няма как. Те, аз бия дебеля, те стоят, нещо не правят моите. Добре, видим третата. Дано третата да не се случи. По същия начин ще играя по-внимателно, няма да минавам през средата, ще мина отляво. Ще мина отляво. И ще съм много по-внимателно. В началото, ако преспа някой... Така ли, не преспяваме... Да го направя, да не може да удря. И направя го, ама нашите нещо не правят! Айде, прейте демидж, де! Въй, двамата умряха наши без да убиват нито един от останалите хора. Доста тъжно. Уау, не мога да повярвам. Тая Джеси какна на тигра, хора! Е, затова трябва ние да играем и Джеси. На този хот мод. Вой, тя ма изпари, бе, брат! Бях на фул! Тя буквално ма изпари! Буквално ме изпари. Няма как да стане работа. Гледай къде се пали оръжието, човек. И веднага ма за ново оръжие. Няма как, човек. Много е силна Джесито. Айде да е новия сезон да събера лилави, за да апгрейднаме нея. Няма. Толкова. Еми, с загуба завършваме епизода. Като цяло ще го научим, ще играеме. Топа. Аз бях Дидо, ако ви харесва видеото, слушайте лайк бутона. И имам да отвориш някой тия тук, що събрах. Ще отворим и нея. И ще се видим в следващото видео. Чао и до нови срещи, приятели. Чао.